Здравейте, потребители на YouTube! Сега снимам ревю на мишката ми, най-обикновена и само че безжична. GAP 5G, ето къде го пише. И ето го е USB-то. После ще я включа да видя как бачка. И ще спра клипа за малко. Чакай да ви покажа как. Тук бутоните. Виждали са нещо. Той тук он, дето пише он, его, включено и изключено. Сега в момента е изключено. И спирам да ви покажа как бачка. Пуснах тук, сега да я пусна. Бачка. Валентин Ленков. Да му звънна, да го видим дали ще дигне. Никой не дига. Спирам отново. И ето сега ще видим как играе лъка с нея. Сега че малко не мисля да се пъти. Глей, бе! Мапа са. Аз съм я намалил, че много бързо се движи. What? Не съм я свикнал. Все същото си. Същото удобно ми. Те са еднакви по размер. Как предишната. Само че тъс малко по-бърза. Тъс е 8000 DPI, предишната беше 3000. И те, видяхте тук, сега ще ви покажа предишната ми мишка. Ето е старата мишка, забравих и как се казва. Ето и е кабела. Даже не е с USB кабел. Бах ти фалшивата мишка. Ей го буксата. Тя се размести буксата и тук. Ето я с работи тук. Разместени са. И ко друго да кажа? Лепене е с тиксо. Ко да кажеш? Право я бях ударил стената, бях я пръснал. На Валентин Ленков е същата, само че по-бърза и 100 пъти по-нова. Същата, само че той е различно. Мога и да я разглоба. Спирам клипа. Ето я мишката разглобена. Тук тъйка кабели, мабели и с къса кабел, даже беше и с късал. Ето кътейка имаше един кабел. Ето кътейка на той нещо. Тук тика. И той даже не ще да свети. Щеше да свети неговата мама.
От другата страна на обикновена, ще да штрака даже. Я гледайте, не ще да штрака, даже не може да си на мястото. А не штрака. И това двете мишки. Мислям да приключвам клипа и чао!